Здравейте, приятели! Днес ще правим ето тези меки печени бухтички. За целта ще започнем с захващане на маята, както обикновено аз правя. И така, това са 200 мл топло мляко. Слагаме близо една супена лъжица захар. От тези, които съм приготвила, това са 60 грама захар. И слагаме едно пакетче мая. Към това, което сега забъркваме течната част, ще добавя и малко брашънце. И ще разбъркаме добре, за да може да захванем маята. Не е задължително да се активира сухата мая, но аз го правя, въпреки това предпочитам да се уверя в качествата й. Разбърквам и оставяме да шупне. Сега слагаме на фолио и оставям да си почине 15 на минутки. И сега ще ви покажа какво се получава. Хоп! Точно 15 минути по-късно вече виждаме, че маята е образувала пяна на повърхността си. Топличко е млякото. И мога да ви покажа как се виждат балончетата вътре в каничката. Взимаме брашното, което сме пресяли предварително. Това са 450 грама брашно. Запазваме си фолиото настрани, защото после ще ни трябва, за да покрием купата. Сега аз разбутвам малко, правя едно кладенче в брашното и слагам млякото с маята. Хубавичко гледам да обера каквото има по ръбчетата на каничката, за да не остане мая в нея. Предварително съм си разтопила и 50 мл масло. Просто го разтопих на котлона. Добавяме го и него, но да е хладко, нали, да не е горещо да го налеем вътре. То е просто течно. Сега разбиваме едното яйце с останалото количество захар. И сега, докато разбиваме яйцето, искам да благодаря специално на всички, които ме подкрепят. Много ви благодаря на приятели, на хора, които тук-що са се абонирали, просто са гледали видеята ми без да са се абонирали. Благодаря ви. Благодаря за подкрепата. Вече получих и снимки от питки, баници, за което много благодаря, че заедно с мене готвите. И се радвам и благодаря от сърце на подкрепата ви. Оценявам я. Сега добавяме към яйцата ванилията. Моята е течна, затова я слагам тук, но ако вие имате прахче, просто го сложете към брашното. И доразбиваме захарта, ванилията и яйчицето. Слагаме хубаво трябва да обереме купичката, защото захарта ще се оттаила. Аз сега ще си взема шпатулката и я добавяме към брашното в кладенчето. Обираме всичко хубаво и идва време да ароматизираме тестото. Аз използвам кората на лимон, а вие, ако нямате лимон, но имате портокал, чудесно, или мандарина, просто добре я измийте и настържете кората. Стават много хубави и ароматни, когато има някакъв цитрусов път вътре в тестото. И сега настъргвам коричката на този гигантски лимон и ще преминем нататък. Обираме всичко от ренденцето.
И забъркваме с шпатулката. Аз сега ще добавя и малко сол, защото се сетих. Ето, горе-долу щипка 2, колкото за балансиране на вкуса. И сега разбъркваме с шпатулата, докато хубаво захване тестото. После малко ще го помеса и в купата или и на плота, но може напълно достатъчно и в купата да го замесите и го оставяме малко да си почине. Тестото става мекичко, еластично, вие ще видите и мирише много хубаво, ароматно е. Мирише от сега на бухтички. То спира да лепне, но в същото време е влажно и се усеща като влажно тесто. Сега ще ви покажа и как изглежда и отблизо, след като го помеся малко. И нашето тесто е готово. Ето вижте какво е мекичко. И в същото време е еластично, връща се пръщето. Влажно е. Слагаме го сега в купата. Аз съм си приготвила, тук има малко олио. Намазвам го, за да не хваща коричка. Намазвам и купата, за да не залепва много за купата. И го оставяме с покрито с фолио на топличко да втаса, докато удвои обема си. Ето ни нас някъде 40-45 минути по-късно с хубаво пухнало тесто. Пак запазваме фолиото, защото ще ни трябва отново. И оформяме от това тесто 12 малки топки. Тук съм използвала кантар, изрязал го от видеото, за да не ви отекчавам. Покриваме ги и оставяме да си починат 10 на минути. Вече може да пристъпваме към оформление. Вижте, те стават много мекички. И може дори на ръка и така да ги разточим. Правим ги на палачинка. Разтегляме ги и слагаме вътре лъжичка 2 от сладкото, което сме си избрали. В случая аз съм си взела ягодово и още едно съм си приготвила от смокини. Свекърва ми го е правила много хубаво и ще направя 6 ягоди с 6 смокини, просто за разкош. И така оформяме по същия начин абсолютно всичките, като слагаме вътре сладко и защипваме хубаво и ги оформяме на топчици. Нареждаме ги в тавичката, която предварително съм намаслила много добре, за да не залепват тези печени бухтички. Сега ще ви ги покажа и от този ъгъл какво правя. Аз обичам така на плота. Разточвам ги с ръчички, ако е необходимо допълнително малко, за да може да ни е удобно да ги захванем. Защипваме ги и ги гушваме в тавичката. По същия начин се правят 12-те. След това ги нареждаме. И ето я последната. Слагаме и в нея сладко от смокини. Защипваме и оставяме с покрити с фолио да втасат. Аз покривам с фолио кърпа, нареждам ги хубавко и трябва да бухнат хубаво, трябва да се оголемат, да втасат. Може би 15-20 минути ще са достатъчни. Докато ето така трябва да станат бухнали. Разтопила съм си масълце, хубаво ги премазвам. Може би
20-30 грама отиват за премазване така на бухтичките. Загряла съм фурната на 180 градуса и ги печеме до готовност. Обикновено това е около 30 минути. Наблюдавайте ги, като видите, че станат хубаво златисти, са готови. Аз особено в тази тавичка, защото е прозрачна, мога да видя, че са се изпекли отдолу. Ето ги, вижте ги, как хубаво са се опекли. Сега е много важно да ги покриете с кърпа, да ги оставите да си починат 10 на минути и сега ще ви покажа как стават мекички, душички. Гледайте. Хоп, как се връща. Виждате ли? Пухкави и мекички. Поръсваме ги с обилно количество пудра захар. И сега ще ви покажа как изглеждат и отвътре. Малко са горещички, но нямахме търпение да ги опитаме. Така че вие ще станете свидетели на това как пушат. Ето сега пак ще ви покажа колко са мекички, пухкави. Буквално си възвръщат формата, като ги натиснете и си връщат като пружинка формата. Сега ще взема една виличка, вадя и да видите как изглеждат. Идеално са се изпекли. Тази малко се е разтекла отдолу, но няма нищо загоряло или залепнало. И сега ще ви покажа как изглежда и отвътре, като я разчупя. Вижте колко са сладки и пухкави. Направо са пухкави. Ето така изглеждат. Малко пуши. Не знам дали се фокусира, но са много вкусни. Искам да благодаря още веднъж на всички, които ме следват и приятели. Благодаря ви за подкрепата и се надявам да се видим в някое следващо видео. До скоро!